Господин Бояджиев, поток през времето е една много интересна по рода си изложба, която представя археологическия музей. Разкажете ни повече за нея. Да, действително много интересна изложба, също така и много мащабна, можем да кажем, и отразяваща много мащабни проучвания, всъщност най-мащабните проучвания, извършвани по подобни инфраструктурни проекти през последните 30-ти на години в България. Всъщност в рамките на по-малко от 2 години, от пролета на 2019 до края на 2020 година, във връзка с разширението на газопреносната мрежа на Булгартрансгаз, предимно в днешна Северна България, бяха проучени над 120 археологически обекта, част от тях на значителна площ, част от тях многослойни обекти с сложна стратиграфия от различни периоди. Действително много напрегната работа, в която се включиха огромен брой археолози от редица музеи, университети и други институти. Координатор на целият този проект беше Националния археологически институт с музей към Българска академия на науките. И се опитахме да направим един преглед, едно обобщение за широката публика, за обществото, на това какво всъщност е открито при тези проучвания. И като резултати, и чисто като находки. Тоест своевременно да можем да представим резултата от нашата работа. Бяха ли планувани тези разкопки или така още в началото на самите изкопни дейности се натъкнахте на различни предмети, които заговориха буквално, че трябва да се направят по-мащабни разкопки, за да се открият и останалите? Голяма част от случаите бяха планувани, предвидени. Всъщност самият процес на извършване на такъв тип инфраструктурни проекти и съответно съпътстващото опазване на културно-историческото наследство, което те биха разрушили, е свързан с едни първоначални археологически проучвания на това какви обекти има или би могло да има по това трасе. Проучвания, които са свързани с данни, които имаме от литература или от по-ранни наши наблюдения, също така и с наблюдение на терен, преди още да са започнали изкупните дейности, къде евентуално би могло да има такива обекти. Тоест, за голяма част от тях ние имахме яснота. Други от тях бяха изненада и за нас и бяха открити в някои случаи дори при самите строителни дейности. Но за всички ни общо взето беше неясно какво точно представляват тези обекти, преди да почнат да бъдат проучвани. И действително част от тези обекти разкриха изключително ценна, нова, неизвестна до момента информация за различни епохи, започвайки още от праисторията, от далечното 6-то хилядолетие преди Христа или епохата на ранния неолит и завършвайки с късното средновековие и възраждането чак до 19 век. Действително, сред тези 120 обекта са представени абсолютно всички периоди и култури, засвидетелствани през днешните български земи в този диапазон от около 8000 години. И действително, част от тези обекти обогатиха значително нашето познание за определени исторически периоди. Включително те първа предстои анализа на огромния материал, който е събран и със сигурност допълнително ще се обогатява информацията, която имаме в резултат от тези проучвания. Но наред с чисто научната информация, по време на проучванията са открити многобройни находки, част от тях впечатляващи сами по себе си, като изработка, като изящество, като информация, която носят. И част от тези най-представителни, най-интересни находки, разбира се и тези, които имаше възможност да бъдат своевременно реставрирани и подготвени за експониране, сме се опитали да събереме в тази изложба. Става въпрос за над 400 находки. Над 400 находки. На каква дълбочина са изкопани тези находки? Различно, зависи, понякога обектите се разкриват дори на самата повърхност, т.е. при земеделска обработка на земята, например, част от тези обекти попадат в съвременни ниви или обработваеми терени, понякога дори при съвременната обработка на земята се откриват фрагменти, които при работата на тежките машини се обръщат по повърхността. Понякога, друг път, те са на по-дълбоко, в такива случаи не винаги ние успяваме да ги открием предварително, а се откриват при строителните дейности. Понякога самите културни пластове се оказват доста по-дебели и надълбоко, отколкото очакваме предварително. Има обекти, в които е засвидетелствано обитаване
например, от праисторията до средновековието, и ако на повърхността, например, ние откриваме само материали от средновековието, в дълбочина може да се окаже, че има по-ранно селище от желязната епоха, още по-ранно селище от бронзовата епоха или от неолита, и понякога дълбочината може да бъде до метър, метър и половина, два метра от съвременната повърхност. Много зависи от терена, от характера на обекта. А тази изложба означава ли, че вече са приключили археологическите дейности по терена и вече си продължава строежа на Булгартрансгаз? Да, археологическите дейности са приключили. Всъщност са приключили и самия строеж вече, но поне на основния газопровод, за който говорим, който пресича днешна Северна България. Тоест проекта и от гледна точка на спасителните археологически проучвания, и от гледна точка на строежа вече е приключил. И това е, може би, поне от археологическа гледна точка, първият шанс той да бъде показан пред публиката. Казахте 400 находки. Кои са най-впечатляващите от тях? Това за мен винаги е най-трудният въпрос. Всъщност ние сме се опитали тези 400 находки сами по себе си да са сред най-впечатляващите от общо десетки хиляди, които са открити при тези проучвания. Опитали сме се също така да представим различни като хронология обекти от праисторията до възраждането, различни типове обекти, селища, некрополи, погребални могили, светилища, всеки от които носи свои особености и съответно се характеризира с определен тип предмети, които могат да бъдат открити. Но така, ако трябва да откроим някои акценти на изложбата, това са, например, много интересни праисторически фигурки от антропоморфни фигурки, изобразяващи божествата, в които хората през далечната праистория са вярвали. Още говорим за края на неолита, началото на халколита или границата между 6 и 5 хилядолетия преди Христа. Също така и много интересни резултати и находки от надгробна могила от ранната бронзова епоха или 3-то хилядолетие преди Христа, проучена в района на село Чудомир, Варненско, от която произхождат и доста редки и много добре запазени златни накити, както и изящно изработени керамични съдове. От времето на траките или желязната епоха също има голям брой интересни обекти с добре запазени керамични съдове, некрополи, в които се срещат и накити, сребърни и бронзови накити, добре запазено въоръжение, като, например, богати погребални комплекси от некропола при Владиния Ловешко. Римската епоха е много добре представена в голям брой обекти и с много интересни находки, освен така сравнително по-често срещаните бронзови, сребърни накити. Има някои редки находки, като, например, една военна диплома, свързана с документи, издавани от официалната римска власт на ветерани от римската армия, която всъщност носи много ценна информация научна, включително и помага за датирането на съответния обект с точност до години. Много интересни находки. Сред акцентите също е една много изящно добре запазена фигурка на Юпитер от обекта при Козловец, Свищовско. Средновековието, особено ранното средновековие, 9-10 век, е така доста интересно, представено от няколко обекти, разкрити в района на столиците, първите български столици Плиска и Преслав. Непознати до сега обекти, които носят много ценна нова информация, като архитектура, като организация, като находки, открити в тях, като те включват оръжие, сечива, съдове. От времето на Възраждането пък произхожда един християнски некропол от Видинско, в който са открити голям брой погребения и в някои от тях погребаните са положени с накити, включително позлатени, много интересни позлатени апликации и прочелници. Това са само част от находките. Предимно говорите за некрополи. Дали има такива находки, които да ни говорят за бита на тогавашните хора? Да, разбира се. Може би просто от некрополите обикновено произхождат по-добре запазени предмети, тъй като те са положени умишлено заровени в земята. Освен това и много често по-представителни предмети, като например накити, с които погребания е бил съпътстван според вярата на хората в миналото и в задгробния живот или други важни и ценни за него вещи, докато в селищата много по-често, поради самия характер на обектите и на именно това многократно обитаване на едно и също място и съответно разрушаване на по-ранните от по-късните останки, много по-често откриваме предметите фрагментирани, по-зле запазени.
не винаги чак толкова представителните, и като по-представителните неща хората са си предавали един на друг през поколенията или пък са оставили именно на своите мъртви в некрополите, но и от селищата има много интересни находки. Например, говорейки за бита, да, има обекти, от които произхождат от римската епоха, например, от които произхождат цели комплекти от земеделски сечива, като например лемежите на работо, куси, сърпове, брадви, кирки, които ни дават именно информация за организацията на тяхното производство за бита, за сечивата, които са използвали. От два обекта има много интересни колективни находки от бронзови монети, едната от тях над 1500 монети, които се отнасят към смутните времена на четвърти, началото на пети век, когато е периода, в който многобройни варварски племена нахлуват в земите на Източната Римска империя от север, опустошават голяма част от тях, унищожават редица селища. И всъщност това е един период, в който много често хората, бягайки от прииждащите нашественици, крият своите ценности, не винаги успяват да се върнат, за да ги вземат. И понякога ние имаме шанса да ги открием след това. Те също носят много ценна историческа информация за нас. Така че да, и от селищата имаме изключително интересни находки, които ни носят друг тип информация. А има ли разлика между находките, които са открити в различните населени места, в които сте търсили? Все пак става въпрос за буквално цяла България. Да, определено има разлика. Тази разлика не може да бъде отговорено твърде кратко и еднозначно. Тази разлика зависи от различните периоди. Така, например, в бронзовата епоха, например, има определени разлики в културата, които се развиват в днешна северозападна и днешна североизточна България. И ние може да ги проследим и да видим дори подобни контакти или граници културни, благодарение на точно това натрупване на информация по едно трасе, което обхваща цяла днешна северна България. В същото време, примерно през римската епоха, именно днешна северна България е част от формиращия се римски лимес, границата срещу варварите на север. Тоест през този период, например, унификацията в този район е много по-голяма, там по-трудно виждаме някакви регионални различия. След това в средновековието отново виждаме разлики, които са свързани именно с центъра на българската държава, говорим за ранното средновековие, който се намира в днешна североизточна България и около който наблюдаваме именно тази концентрация на нови, неизвестни до сега обекти, докато ситуацията в периферията в днешна северозападна България е по-различна. Така че в зависимост от периода, от културата, от конкретни исторически събития дори, се наблюдават определени различия и точно тази гледна точка всъщност, този така разрез на културно-историческото наследство през днешна северна България е изключително ценен и дава много, много важна информация. Със сигурност тези открития нямат нищо още с сегашните граници на България. Как гледат учените от другите държави на подобни открития и какво мислят те за едни такива разкопки, когато става въпрос за такива проекти трансгранични? Ами това е много сериозна база за осъществяване на подобни проекти в бъдеще. Тепърва, всъщност, нали, самите проучвания приключиха част от тях буквално преди половин година. То все още сме на един много ранен етап, но тепърва започват контакти с колеги от чужбина, с институции, с които може да се работи, но това със сигурност е огромен ресурс от гледна точка чисто научна и историческа и със сигурност, или поне се надяваме, че интересът, който със сигурност има и у колеги в чужбина, ще може да бъде подплатен с такива проекти, финансиране и възможности за по-нататъчни анализи и обработка на натрупаните материали. Поток през времето е много хубаво наименование. Ами, опитахме се така до някъде и закачливо да свържеме двете страни на изложбата. От едната страна чисто археологическата, историческата, научната. От друга страна, разбира се, повода всичко това да се случи е именно строежа на разширението на газопреносната мрежа.